Истината е, че наистина много пари изиграх на хазарт. Но генерално в България смятам, че хората нямат финансова култура. Ти отидеш да си избиеш, което става още по-зле. Значи ти нямаш избиване. В смисъл, обаче аз в един момент казина, после вземеш на заем от приятел, колеги, молеги, тулнои. В един момент трябва да ги върнеш. В един момент се стигаме до хората, които, нали, дават лихви. Значи ти в един момент взимаш. Ама те в един момент трябва да се върнат. Аз съм върнал повече пари на лихви, отколкото съм изгубил. Да, дават ми 6000 евро, мисля, че ми даваха тогава 6000 евро, точно така. За операцията. Аз лета на следващия ден за Германия за операция. Там, значи, те ми дават 6000 евро, аз оправям 5000 евро. Точно решавам, че 1000 евро, така че ще взема на другия ден на лихва, ще ми преведат, съм говорил, нали, за 12 000 лева. Викам с тия 1000 евро, ще влезнем в казиното, да ми помогна изкарам нещо. Та пак, уникален глупак, малумник. Влизам, тупи шляпаги, тъй като вече бях пропуснал датата за връщане. И бате на Доран Колак на границата. Забрана за напускане на страна. И съм влязал в 12:30 през нощта точно за 30 минути. Така честно, даже тогава никой не ме е видял. И то съм влизал набързо, защото пайда не гледат и ръководството, да не ме разберат и така нататък. Тогава мисля, че даже изкарах, ако трябва да бъда честен, но това е друга тема.